Здравейте! Ето, че отново е време за любимото ви спортно-модно предаване Fit and Fashion. Аз съм Злати. Здравейте и от мен Кирил. С Злати сме отново тук в страхотния Pulse Fitness and Spa Arena, за да ви заредим с хъс, добро настроение и да ви поизпитим. Но преди това аз имам задача с дамите, които се интересуват от мода. Танев? Нека да започваме тогава. Знаете ли коя е най-носената дреха на света? Дънките. Най-удобното и практично изобретение на модната индустрия. Днес ще ви разкрия как да ги носите с стил и то за всеки повод. Противно на общо приетото схващане, че денимът и офисът не си пасват, вашите любими дънки може да се превърнат в най-добрият ви съюзник на работното място. Всичко, което трябва да направите, е да следвате няколко съвета, които сега ще ви дам. Разбира се, в нашите професионални задължения може да включим и дънки, стига дрес-кода да го позволява. С класическа риза, сако и високи токчета ще изглеждате доста добре. С дълъг блейзер. Това е перфектната визия за Casual Friday в офиса. Блейзерът предава професионална вибрация на аутфита. С бяла риза. Това несъмнено е златната среда между професионалния дрес-код и стрийт стила. Добавете няколко аксесуара, като брошка, дантела, а защо не и цветни токчета. С кожено яке, класическата визия на всяко лошо момиче е удобно и приковаващо погледи. С цветни токчета. Така французойките носят черен деним. Придържайте се към неутралните цветове в горната част и завършете визията с чифт токчета в любимия си цвят или принт. Оверсайз пуловер. Оверсайз пуловерите са чудесен вариант за есента, когато времето е доста колебливо. Освен това, визията е доста неангажираща, подходяща за уикенди и забавни вечери с приятели. След като Злати обръща внимание на нежния пол, аз днес ще се заема с вас, господа. Още от древността, добре развитата мускулатура е била символ на мъжественост. Всички сме се възхищавали на фигурите на древните войни, рицари, гладиатори, изобразявани с широки рамене, добре оформени ръце, силни гърди, широки гърбове и добре оформени бедра и прасци. В днешно време те наречената екс-форма при мъжа също буди възхищение и повечето момчета, които стъпват в фитнеса или на спортната площадка, се представят точно това. Широки рамена, тънка талия, добре оформени бедра, която форма наподобява буквата X. Тук идва и въпроса как да я постигнем. В днешната тренировка съм наблегнал точно на това. Събрал съм най-добрите упражнения за мъжка X-форма. Не е нужно да ги правите всичките в една тренировка, а да ги включите в деня, в който правите тази мускулна група. Това са рамените, преси зад врат, разтварянето в страни, набирания, кофички, повдигане на краката от вис, коремни преси, клек и повдигания за прасец. Това са упражненията, които най-сериозно натоварват мускулните групи, оформящи X-формата на тялото. Задължително ги включете в началото на всяка ваша тренировка за мускулната група, за която са предназначени, и се старайте да ги изпълнявате тежко до отказ, като всеки път се опитвате да направите прогрес в работната тежест или в повторенията. За няколко месеца ще видите огромна разлика в визията си. Ако искате ефектът от тази тренировка да бъде максимален, уверете, че приемате достатъчно качествени белтъчини от животински източници, поне 4 хранения, в които да имате качествен протеин, както и полезни мазнини. Не пренебрегвайте въглехидратите и се заредете с тях точно преди вашата тренировка, за да имате сила и мотивация да направите ефективно. Кирил, тренировка за X-форма. Рамени преси зад врат. 4 серии по 8 повторения. Разтваряне в страни с една ръка, 4 серии по 12 повторения. Набиране, 4 серии по 8 повторения. Кофички, 4 серии по 12 повторения. Повдигане на краката от вис, 4 серии по 20 повторения. Коремни преси с усукване, 4 серии по 20 повторения. Клек с штанга, 4 серии по 8 повторения. Повдигане за прасец, 4 серии по 15 повторения. Тренировка за преса.
Повдигане на крака ВИС. 4 серии по 15 повторения. Молитва. 4 серии по 20 повторения. Крака, ръце, горе. 4 серии по 15 повторения. Планк, съставане. 4 по 60 секунди. Ей, това беше от нас за днес. Аз бързам да приключа епизода, защото мисля да се отдам на шопинг. О, не сме се разбирали така. Мислех, че ще тренираме днес. Тане, виж, и шопинга си е тренировка. Приятели, не пропускайте и следващия епизод. Разбира се, ако Злати се е върнала от мола. Последвайте ни във Facebook и Instagram, за да видите какви модни находки съм намерила. До скоро! До скоро!